не е тайна, за къде сте тръгнали? Честит празник, днеска е 9 септември. Той го знае тук, тук за тук. Много добре го. Да. И ние спазваме това идеал. Пази 9, помни 9 юни, пази 9 септември. Така ли е, Валя? Ще се въздържа. Имаш право, имаш право. Коментари от съгласие. Да. Ние се уважаваме празника, ние се отказваме от своите идеи. Да. Поддържаме ги, считаме, че са съвършено правилни. Приемат се от много народ. Въпреки, че има и такива, които отричат значението на този празник. Ние обаче, старите социалисти си, комунисти си ги уважаваме. Социалисти или комунисти? Да уточним. Бяхме комунисти. И другото го кажи. Първото е било комунисти, след това и социалисти. Айде. Идеите ни са непроменени. И спазваме ги години наред. И докато сме живи, е, почистили така малко край. Валю, имаш ли други бе да са едва ли хора? Абе да ти кажа, първи и последни ми се струва чести. Сигурно. Първи и последни. Сигурно, аз очаквам поне Мария Радослава тук да дойде да понесе цветя от името на партийната организация. На коя партийна организация? На Котлевската партийна организация, на БСП. Да. За 44-та година. Чрез войната. Бай Христо, неудобно имаш и да попитам. Това ли е останало от партията? От живата партия в Котел? Искаш да кажеш, ние ли сме са? Валю, не е само това. Много хора днеска, например, споделят своите разбирания и виждания за празника, но не участват в такова мероприятие. Не считат, че трябва да дойдат тук. Що, за ретроградно ли го считат това? Не знам. Достойно за присмех? Късно са хората. Може би някои да се срамуват. Не знам. И за какво да кажа? Просто не обръщат внимание на този празник. Добре, толкова години са го правили дори и по задължение. Честит празник. Днеска звучеше доста хора. И всяка година сме идвали с Шимаро. Всяка година. Абсолютно редовно. Виж, трябва и там да оставя няколко друго цветенци. Не, ще ги примесим. Той иска да се направи. И пак да се върна на въпроса, това ли е БСП Котел? Еми, това е. А има организация. Валю, не е това БСП Котел. Ние сме едни от нейните стари чинове, които не променят своите идеи и виждания. Това е. Но аз очаквах, че поне най-малкото нашия лидер тук на партийната организация да я видим с букет цветя на братската могила. Госпожа Радославова? Да. А сега тя е председател. Как го чувстваш обращението, госпожа, господин? Чуждо ли ти е? Не ми е чуждо. Не ми е чуждо. Но кое ти по-приятно? Другара Щелянов звучи някак малко по... Не, аз съм се свикнал. Другара Щелянов съм се свикнал, да. Еби някак по-така. Приятно ми като ми каже другара Щелянов. По-меко. По-меко. Да, но и господин Щелянов да ми каже, приятно ми е. Става въпрос, кой как те уважава. Дали, какво ще ти каже, как ще се обърне, не е толкова важно. Ти как ме имаш мен? Ами имам те за... Аз си то знам, тебе баба Бошка. Баба Бошка. Да. И бай Стефан. Е, не дядо Стефан, баба Бошка не е дядо Стефан. Как тъй го смяташ, че с работа? Баба Бошка? Не, така, баба Бошка, а бай Стефан. Бай Стефан. Бай Стефан. Да, пък баба Бошка. Ти какво ще ми кажеш? Защо ги няма хората? Къде са социалистите? Не мога нищо. Къде са тия, които, където още чувстват празника като празник? Аз значи тази година не съм излизала и не съм се срещала с много. Зимата той вътре си бях, нещо не съм фаврит. Ама това е, да. Стана близо 19 часа, плочите бяха празни. Това са единствените цветя положени от Стефан Шиваров,
Божанка Шиварова и от Христо Щилянов. Няма да дойдат от градската организация, до сега, от бюрото. Срам. Срам и позор и за Котел, ще кажа, и за нашите социалисти, които ни уважиха за другарите и памета на тия хора. Общинската партийна организация и на Българския антифашистски съюз. Приканям всички да поднесем знак на признателност към всички котленци, отдали живота си и участници в антифашистската борба с цветя пред братската могила. Пак теми ли бе? Пускай бе. Днеска ще ти разреша всичко. Ама ако ги снемеш унес, дома не мога да ги оплюя. Специално ще дойдем за тях. Идете черната лепенка на този. Всичко има. Значи нищо не снема сега. Говорим за датата 9. Снимаме. 9. Днеска има рожден ден Величко Костов, в който да знаеш. А Тодор Живков? За вчера аз му черпах в една кръчма заради него. Черпах. Черпах бе. Цялата кръчма черпах. Защо не дойдохте на събранието? Кое събрание? В клуба. Кога? Сега ли? Да. Защото ми каза, защото ме лашнаха да ни дойда да кажа някоя хубава приказка. Казаха ми в общинския съвет клуба. Отидах, разбих общината, няма ги. Пък те били мачо пичо. Не си изключил работата, е ясна. Мога да ти кажа откъде възлиза тероризмът. И защо се образува тероризмът в света, като те от арабския свят, дето изникна. Благодарение на голямата демокрация на Америка, която масово потиска арабския свят и им смучи благата, и те нямайки как да се борят срещу тях, най-лесно е с камикадзета. На то сме до тук дошло до главата, напълнат се с взрив, буф, той американците мрът. Ако няма Америка, няма да има и тероризъм. Няма да има и тяхни сателити и няма да бъде заплашена и България от тероризъм.
хубаво запомните с работа. Понимаеш? А пък сега върни камерата нататък, че да почетем тези, които са убити преди 9-те, от царизмът, от фашизмът и от царското семейство и на бащата на царя, дето я дава подписи, да са уби, да са очисти. Да не говоря. Лапцаров е, с него е подпис обяснен. Лапцаров. Да не ти говоря за други хора. Хайде, не ме занимай, сега ще седни пак. Към партията. Стихотворение от Христо Радевски. Аз крача с крачките ти, войни. Аз чувствам как тече кръвта от твоите рани многобройни. И аз горя, и аз туптя, туптя с пулса ти неравен. Подхлъзвам се и се изправям по твоя окървавен път. Води ме, партио, води ме под бойките си знамена. Свети с червеното си име чрез хилядите имена. Мен хулите не ме смущават, врагът с които ти покри. Аз знам, аз вярвам, че си права и тогава, когато съгрешиш дори. Води ме, партио, води ме под бойките си знамена. Свети с червеното си име чрез хилядите имена. Balkan, ti roden naš.
Е, Валя, има хора, които уважават този празник, този ден. Днес доста хора ми звъниха да ми честитат празника. Като се видяхме даже и в банката, ходих да се вземам пенсия, за там имаше така жени. Аз вземах, че почерпах всичките, в случай празника с бомбони. И хората го спремат. По-младите как гледат на това? Ще кажеш ти на този въпрос, ще отговориш за по-младите. Ти си от тях, от младите. От младите. Аз съм междинното поколение. Говоря за най-младите. Родените след промените. Много знаят дати. С младите. Тях не е имало така повод да разговаряме на тая тема. Да, да. Предполагам, че нищо не знаят. Защото няма вече къде да се учат, кое да им разказва. Ако някой има свои родители, които се поддържат идеята, разбиранията за празника, за 9 септември, за... Христо и след събития, нас никой няма да има. Може да им разказват. На 9-ти аз бях в Дупница. Тогава бях мобилизиран. Слезе Демиревски, който е бил 8 години нелегален, който е участвал в акцията Жабокрек срещу немците. Жабокрек. Да. Беше целият град се стече да го посреща. 8 години. Обаче той веднага своя отряд го подготви за участие в войната срещу немците. Веднага. Ние бехме свързочници и подготвихме негови хора за осигуряване на връзките и прочее, и прочее. И Демиревски замина веднага на фронта. И за съжаление, при първия бой той загина. Връз направиха му едно огромно погребение. Но еуфория беше. Еуфория. Народ от всички селища пристига там. Това. Събитията изключително така исторически бяха в този край, понеже бях. И ние веднага се включихме в войната срещу немците. Първо в Югославия. След завършване на фазата в Югославия, заминахме за Унгария и участвахме в войната през целия период. Фаза на войната. Така, искам да ми разкажеш според това, ти си изследвал, събирал си документи. 9 септември 1944 година, Котел. Да. Котел как посреща датата 9 септември? Или пак тук дремим, спим, не знаем какво става? Как е бил? В Котел... Как не можеш, има снимки в Котел по 9 септември. Кои? Снимки има как Котел посреща 9 септември на площада, народ. На площада, да. Как пристигат и след това и първите черноармейци на моторите, на мотоциклетите. Първите черноармейци пристигнаха на, ако съм налижал, на 14 септември. Първите руски части минаха обаче. През Котел. В Котел не квартируваха руски части. Те минаха един разузнавателен отряд, начало с Новиков, един известен руски журналист. Новиков, той даже прати писмо, аз го дадах в музея, точно как е било тук. Пристигат тук, народа масово ги посреща, даже нас не беше забранено, каза да правим митинги, да правим срещи с хората. Ние се въздържахме от тези мероприятия, но хората масово излязаха, засипаха ни с цветя, с подаръци и така нататък. Руската военна част една. Но тя не е квартирована в Котел, минава, заминава.
за София. Той е разузнавателен отряд, който е дошъл. А народа масово излезе и така беше особено ентусиазиран от промяната, която настъпва в това. Особено. Аз си спомням стари хора, Байрафил, Михалев, други излязаха, фърлят калпаците нагоре с особена така радост за събитията, които настъпват вече в нашата страна. Бай Стефане, кога е изгонен последния фашист или представител на немската власт от Котел? Защото съм виждал и архивни снимки с знамена фашистки, с причупения кръст от преда на общината, немска войска строена на площада. Да. Кога е това? Немци квартируваха в Котел. Немци... Аз си спомням много добре тези, дето казвате вие, знамена немски, от увесени от прозорците на общината. На общината, да. Коя година е това? Еми тази година преди девети годините. Тук имаше немски продължително време немски войски, немски войници, които бяха разставени. Те почнаха да пристигат 41-а година, се спомням, тогава завършвах гимназия. И излизахме и ешелони немски пристигат вече в България. 41-а. Дори аз се спомням, ние излизахме там ученици, викахме пред пристигащите немски войски. Хайл Сталин, хайл еди, какво си. Обаче те излезаха, са съобщили и излезе един полицей. Ние избягахме да ни изгонят там. Това беше да. И те се настаниха, немците, по квартирите в града. Бяха разквартировани. Имаше почти в много семейства квартироващи немци. Спомням се даже долу, дето е сега площадката на Софрони, паметника на Софрони. Там бяха разположили, нещо си оправяха, техника, коли, това, онова. И си спомням, Шилянов, ти помниш ли този факт? От Жеравна имаше един Стефан, забравих му презимето, Стефан, който успя там да задигне един пистолет от немците. Немците, те са разтаковали там, работят нещо, оправят. Той използвал момент и грабва един пистолет и го слава в джоба си. Спомням си от Жеравна. Стефан се казваше. А руснаците толкова вече късно. Кажи ми, кога е изгонен последния фашист от Котел? Принудително. Не. Тук мен не ми е много такова известно как точно нещата са случили, поради това, че аз бях мобилизиран вече и бях в София. Но тук знам, че беше задържан кмета тогава, Христо Арнаудов, и арестован. От кого? От кой? Моля? От кого е задържан? Ами задържани от Отечествения фронт. От ОФЕТ. На Отечествения фронт, който е образуван от Вишо Балбанов. Вишо Балбанов е председател на Отечествения фронт преди
и след 9 вече официално поема властта в кметството. Така и обявяват на населението, че властта е в ръцете на Отечествения фронт и те извършват арести известни, но нашите политзатворници от Сливен се завръщат, те довършват тези арести на бивши хора, на полицаи и така нататък. Георги Христов Кирекчиев, да. Той е член на партията комунист и е арестуван. Арестуван и в затвора фактически умира. Политзатвор. Кирекчиев. От Котел ли е? Къщата му е там в това. От Котел, значи. Там на това. Дето живее с кой е. Тя е написана, Георги Христов. Така. Продължаваме с Дончо Димов Дончев. Дончо Димов Дончев е тук котленец. Бил е комунист. Бил е политзатворник и е убит в Сливенския затвор. Сливенския затвор. Жечо Петров Гюмишев, заводът за осветителни тела май беше кръстен на него. Жечо Петров Гюмишев е на котенец на фамилията Гюмишеви. Жечо и още един брат имате. И Жемишев. За тях нещо? 44-та. Жечо Петров Гюмишев. Добре, не се сещаш. Продължаваме. Иван Кирилов Ненов. Това е на Таня Гайтанджиева. На Таня Гайтанджиева брата. По-популярен е, но... Да. Да чуем и за него все пак, накратко. Той е задържан и убит край Гърдец. Юноша. Млад човек. Да. Ремсис. Продължаваме с Никола Гаврилов Черкезов. А Никола Гаврилов Черкезов е Никола Гаврилов Черкезов, да. Той е син на Гаврил Черкезов. Тук той беше бай Гаврил, брадата му казваха. Негов син в София е член на партията и е извършвал така саботаж над немски доставки. Той работи там в София. Взривявал е жп лини, мостове. Кое? Взривявал е жп лини, мостове, с подривна дейност се е занимавал срещу фашисти, така ли? Този Черкезов ли? Ами така ми обясни, да. Никола Гаврилов Черкезов, да. Да. Саботирал е доставки. Се запалял, той участва в запалването на склада с кожувчета за немците. Той е от тях и те го убиват, разбира се, нашите. Фашистската власт тогава го убива в София, да. Направо. Продължаваме с Симеон Христов Велчев. Симеон Христов Велчев, това е и този, кой е тук. Под него е Тино Станев Добрев. Симеон Христов Велчев, той е само роден в Котел тук. Бил е член на партията Симеон Христов Велчев и в Омуртаг фактически е той. Близките са му оттам, там. Велчев, как му беше така кончината. А, да.
Там е, той е направил организация партийна в Омуртаг. И в Омуртаг го убиват в това. Тиню Станев Добрев. Тиню Станев Добрев е, той е съученик на Божана, Ремсис, и поради такава дейност, политическа дейност, той узнава, че му готвят задържани и избягва в Назлостен. Даже така през зимата сняг е имало. Хваща гората. Той хваща гората, обаче изглежда, че го проследява полицай и в Злостен го убиват. Mm-hmm. Те му намериха останките след 9-ти. И той е тук, неговите кости са тук. Тук има костница също. Костите на него са тук. Бай Стефане, да минем на тази плоча. Само да оправим тук букета. Да. Васил Петров Свещаров. Свещаров. 27-ма година пише, че е убит. Да. Васил Петров Свещаров. Какво събитие е имало 27-ма година? 27-ма година. 27-ма година просто... Какви събития е имало, че... Не мога да си спомня точно защо. Добре, продължаваме с Добри Иванов Бедев. Добри Иванов Бедев, това е... Това котленци ли се отново? Това е котленец, Добри Иванов Бедев. Той е на Илчо Бедев брат. Така, граждане нещо. Къщата им до Захари Жечев. Бедев... година. Добре, за които не си спомняш, да не те измъчвам, продължаваме нататък. Живко Николов Стефанов, 35-та година. Живко Николов Стефанов, това е също момче, комунист е бил и е бил в остров Болшевик. Заточен. Заточен, да. И там той се опитва и успяват да се измъкват от заточението. Няколко души. И пеша в Турция. От Турция той успява там да се свържи, да се качи на руски кораб и заминава в Русия, Живко. Продължаваме с Николай Георгиев Бакалов. Николай Георгиев Бакалов... Така не мога да се спомня кой беше. Има ли общо с... имаше една улица по Живково време, братя Бакалове? Или това е друго? А, братя Бакалове, да. Той е от тях. Горе беше, в новия квартал. Да. Николай Гориев Бакалов. Добре, следващия Стоян, покойник е Баров. Това е чичо на Захари Жечев. Негов брат на баща му. Захариев Баров. В 38... А Байзаро, защо не е с тази фамилия? Моля? Байзаро, защо не е с тази фамилия в момента и той да е Баров? След като това е негов чичо. А, тя Захария Баров, да. Не знам защо, но той е брат на баща му. Зарко даже е кръстен на стария. Да, на дядо си. Баров. Тук четем отечества на война. Да. Това са загинали във войната. Редови войници. От Котел. От Котел и двамата. Да ги споменем. Христо Иванов Бранев. Христо Иванов Бранев. Тук имаше един бай Иван Бране.
така, земеделски стопанин, добър изпълнител на кавал, често той правеше така, не концерти, ми изпълнение на кавал тук го молеха. Негов син. Христо Брани. Цонко Иванов Бутрачко. Цошко, да. Това имаше един човек, Иван Бутрачков. Той се занимаваше с... така, живееше долу в махалата, циганската махала. И негов син фактически... Този човек ром ли е? Във война. Кой? Циганче ли е този човек? Не. Не? Не. Не. Българи са. Българи. Българи, даже казаха им български цигани. Така е, нали, бубови, от бубови. Тези българи, може би по българени. А, ето го другия брат, Бижо Бакалов. Бижо Георгий Бакалов, да. И другия брат на Жечо Гюмишев, Гено Гюмишев. Бижо Бакалов е убит в София. Той като комунист и там имаше даже на халите такова. На халите паметна в София плоча. Имаше паметна така плоча за неговото убийство. Той е убит там край това, край халите. Край халите. Имаше такова. Гено Петров Гюмишев. Гено Петров Гюмишев. Брат на Жечо Гюмишев. Гено е задържан в София и изгорен в пещите на обществената безопасност. Ужас. Този е Гено. Георги Гаврилов Йорданов. Георги Гаврилов Йорданов. Това е май Гаврил син. Съседната къща на Захари Жечев. Mm-hmm. Георги е нелегален и в Стралджа 25-та година е убит. В Стралджа. Костите му са донесени, тук са, на тази братска могила. Георги Гаврилов. Иван Генов Дулапчиев. Дулапчиев. Сега за този Слав Николов не мога да се спомня Иван Генов. Добре, Бог да го прости и него. Йордан Радославов Николов. Йордан Радославов. Имаше такава улица също. Йордан Радославов, да. И Христо Стенов Николов. Да. Христо Ноков също улица. Христо Ноков, това е... брат на Стоян Ноков. На Стоян Ноков. А кой е Стоян Ноков? Този, който известен, тук той почина, учител и обществен, беше и купертиен деятел и така общественик, дългогодишен учител, кореспондирал с Енгелс, с това известен възпитаник на Женева. В Женева е бил студент и е поддържал връзки с светилата на Европа тогава, на социалистите. Радославов. Бай Стефане, тази братска могила като паметник, кога е изградена от признателните котленци? 50-те години или някъде? Моля? Около 50-та, 60-та. Бай Христо, той е мемориал кога е изграден? Кои години? Казва 46-та година. 46-та, вероятно. Вероятно. Така, спомена, че това е и косница. Да. Къде се намират тук тленните останки на хората? Под земята. Тук под земята са. Ниско под земята? Да, да. Под земята са.
Косница, там са вече, знам, на Тиньо Станев костите, на Георги Гаврилов костите, така на тия си спомням и още на няколко, може би на 3-4 души костите са поместени в този паметник. 9 септември. За теб какво остава? 9 септември за мен беше голямо събитие и аз го посрещнах, както казах, вече бях мобилизиран в Дупница и съм с впечатление за оня изключителен ентусиазъм, с който бяха посрещнати тези събития. Даже спомням си още в навечерието на 9-ти в Дупница по дините бяха очертали питолъчки, нали, изрязали, червенеят питолъчките, изрязали сърп и чук, червенеят от това. Още преди самия ден на това. А самия ден беше изключителна еуфория. Тогава казах вече, слезе Демиревски, един 8 годишен нелегален деец, участвал в много събития там срещу немците. И от всички селища на околията се смъкнаха хората, ентусиазирани, митингите бяха масово посетени, изключително. Аз се спомням, даже нашето поделение, военно поделение, също прави демонстрации в околните села и се спомням, даже в някои нашите пукот гърмяха това, но обажда се там ораторите, пазете уршумите, крушумите за немците, не стреляйте и така на. Общо взето беше изключителен ентусиазъм, изключителен в това. Добре, какво ще отговориш на тези съвременни историци, които казват, че 9 септември не е дата на освобождение, а на един преврат, да, на едно ново порубяване? Да. Какво ще им кажеш на тях? 9 септември не е никакъв преврат. Преврати много са правени в България, но тези преврати никога не са изкарвали на улицата ентусиазирания народ. Той посреща това събитие като освобождение, като събитие обнадеждаващо за бъдещето на страната. Това беше 9-ти като събитие. Казват, че сме били поробени от руснаците на 9 септември. Да. Имаше такова нещо, но руснаците фактически идват и горе в Добруджа с Толухин и чак на 14 септември са в София. На 14 септември, тогава когато вече властта беше взета, властта беше установена. Така че тяхното участие в убийството на властта на 9 септември не е дело на руснаците. Не е дело. Това си е нашо, разбира се, в лицето на Съветската армия ние слезтахме една сериозна подкрепа. И тя не може да се отрече, но не те са, които докараха
властта на 9 септември? Датата 9 септември ще остане такава, каквато още в детските ми години, когато посрещаме този празник. Аз бях в Катунища, там съм се роден. И там посрещнах празника. На колко години си бил тогава? 14. Намериме стария пищов и почнаме да гърмим. Защото ако 9 септември беше се позабавил още 10 дни, моите двама брати щяха да загинат от жандармерията, която беше установена в градец. Говорим за генерал Щилянов и... И за другия брат Сондю Щилянов. Там след 9 септември намеря списък, защото жандармерията имаше управление в градец. Колю Киров, той известен главорез тогава беше, намеря списък, в който 18 души трябваше да бъдат застреляни в близките дни. По списък или като норма? По списък, 18 души. 18 души в списъка. В този списък бяха и двамата ми братя. И понеже аз знаех, че преди това моята майка печеше хляб и поддържаше партизаните от отряда Смърт на фашизма. Баня, прощавай, ама къде ти е колата да слизаме? В Градешкия Балкан. Посоката. Секунда. Ей. Стигнахме до отряда Смърт на фашизма. Да. Моите братя се срещнали преди няколко, доста време, преди 9 септември, с Васил Зиколов, който е одичера, командир на отряда Смърт на фашизма, който още в момента е жив и оглавяваше дълги години нашето военно разузнаване. И знам, че майка ми печеше хляб, братята ми носеха хляб и други продукти на среща с някои от партизаните на отряда. Даже баща ми, понеже обичаше той да се почерпа след 9 септември, когато ние всички празнуваме и се веселехме, той стана и разбра, че неговите синове, двамата синове са участвали в поддържането на тия на партизанския отряд. Беше малко сърдит, защо ние не сме му казали. И тогава даже майка ми му обясняваше, каза, Щеляне, ти никога няма да издадеш в трезво състояние дейността на своите синове, но ако се почерпиш, може да изтървеш. Лесна дума, и затова не сме ти казали. И тогава имаше много младежи в Катунища. Може би повече от 100 млади хора. И пак повтарям, кой където намеря пищов, даже някой се направим от тръби за чешма. Направяме с ластика и гърмяхме по случай празника 9 септември. И така... Винаги... Имаше дори бегал детски спомен от присъствието на фашистите в Котленско, в селото ти. Виждал ли си фашисти на живо? Немски войници? Не, немски войници не съм виждал. Доколе Киро съм го виждал. И на нашия... Това е главореза? Да, и на нашия сбор, който ставаше някъде през юни, имаше 100 жандармеристи настанени в училище в двете стаи. И строяват тия жандармеристи, минават по моста и отиват на тържеството, където ставаха хора там на поляната, като минем... Отиваха на дискотека? Да, на дискотека. А в това време, моите братя и още двама-трима, също ивановци имаше от Катунища, на среща с партизани, са казали, сега с тая картечница, която имаме в момента, можем да застреляме, когато минават по моста цялата рота жандармерийска, но не посмяхме, защото може би ще посрадат и невинни хора наоколо. И винаги на 9 септември ние сме правили събирания в Катунища, провеждали сме различни
такива мероприятия от художествен характер, песни, танци. С това съм запомнил 9 септември в моето родно село. Болно ми е, че и младите хора не се интересуват и не знаят, и малко от възрастните хора обясняват на своите деца, внуци, какво представлява за нашия народ 9 септември. Тогава и в селата имаше вечерен час. Не можеш да стоиш до когато искаш. Нямаше свобода на движение. При излизане извън селото проверки правят. Ние когато сме се събирали в двора, там с комшиите да чистим царевицата, която сме обрали, слухтят зад оградата полицаи, жандармеристи. Тая дума, и сега като слушам, че имаме жандармерия, аз се свързвам с тая жандармерия преди 9 септември. Жандари, които всеки ден излизаха из Балкана да търсят партизани и много често слушахме разни гърмежи в Сливенския Балкан. Така че празника за мен ще си остане винаги такъв, какъвто съм си го запаметил от детските години, а той наистина даде много на хората. Антикомунистите победиха ли за тези 20 и няколко години, за да изтрият от съзнанието на следващите поколения тази светла дата за победиха, вас? Победиха, Валя. С много свои действия победиха. Даже с това, като заличиха много от това, което е направено след 9 септември. Да вземем в котел. Тие ликвидационни съвети, които изградиха. Бях в Градец, когато помолих председател на ликвидационния съвет. За кого? Стефан Байков. Баща му беше кмет. Комунист, предполагам. Комунист, да, на Градец. Едно турче от Дебляно ме помоли да му помогна да ползва кашлата, която е близко там до Градец, в която имаше електричество, имаше вода, хубава кашла, той имаше към 150 овци. Казва, помогни ми, аз ще плащам найм. И аз видях тоя Стефан и му казвам, Стефане, дай кашлата на това турче, то ще е стопанисва. Той скочи, какво ще е стопанисва? Аз казвам, съм назначен да я разваля. И ще я разваля и наистина я развалил. Това не е ли проява на антикомунизъм, на антисоциализъм? Вземи другите къщи в района на Котел. Всичко е развалено. Да не говорим за предприятията, които са ликвидирани. Какво представляваше Възраждане? 20 декември, промкомбината, ДАПа да вземем. ДИПа. ДИПа. Аз съм молях на Стефан Сивков да ми даде камиони да благоустрояваме Ябланово, като бях кмет. Просто се моля, защото имаше много коли, имаха много работа. Сега там е пустош в ДАПа. Няма жив човек. Това е дело на антикомунистите. Открито и спокойно го казвам. И ти на 9 септември им признаваш победата. Победиха. Да, но борбата не е свършила. Борбата продължава, Ваня. Един друг политик казва, атаката продължава. Аз казвам, борбата продължава. В заключение, бай Христо, преди малко с бай Стефан опитахме се да споменем всички покойници на тази братска могила. Как ще коментираш лустрацията, която се проведе? Аз като представител на едно от по-късните поколения на краят на социализма, припознах доста имена като улици от моето детство. Тези имена не съществуват вече като котленски улици. Тази лустрация беше ли нужна? Не. Даже няма да спомена имена, защото някой от тях почина, не е хубаво да се говори. Защо това е история? Защо се въздържаш? Дойдоха в нашия квартал да снимат барелефа на Георги Димитров. Говорим за къщата на Славчо. Да, тая улица, която сега е Стара планина. Булевард Възход. Да, тогава беше улица Георги Димитров. Идват с кирки да снимат. Ние обаче събрахме малата, 5-6 мъже и ние фанахме кирки, а посмети да съборите барелефа на Георги Димитров.
световно призната личност Георги Димитров, вие искате да му свалите барелефа. Така че това, което направиха въобще... Добре, толкова ли спорни бяха тези личности, за да се посегне на... С това ли трябваше да започне новия живот, както казвате, нали? След промяната. С това ли трябваше да почнем да разваляме това, което е създадено? С отричането от тези хора, така да, ли? Да. Ако днес правнучето е до тебе, какво ще му кажеш за тази дата? Е това, което казах на тебе. Ще му разкажа всичко. Какво е било, какво беше, какво е сега. Ако той не го е видял някъде. Аз ще му дам пример с обстановката в Котел. И с мръсотията, която сега съществува в града. Валя, ела в нашия квартал. Там, тая къща на Марчето, тя е паметник на културата. Може би общината е платила там на някои работници да направят отводняване на къщата. Че да, дренажи се правят, доколкото знам. Повече от 2 месеца купаха една група. Им се смях и се чудях, защо толкова време продължиха. Заринах, поставя тръбите и лазавиш... Бай Христо, те са били археолози, внимателно да не излизи нищо. Да, нали? Да не го повредят. Да. Де така? Това е извън къщата. Извън къщата. И лазавиш, тъй си стои разхвърлено, разкопано, плочите от тротуара нафърлени, пръста стои, няма кой да го подравни, да го направи както беше. Треви е толкова висок. То сега ще падне сняг. Знаеш какво хубаво, нали? Ще стане? Ще се скри всичко. Е толкова. Конете постоянно ги гоня да пасат, защото много трева има по тротуарите. Това също е, ги гоня. Това е екологичен начин, за да се регулира популацията на тревата. Защо трябва да се пръска с хербицид? Тревата е по-чиста и конете пускат ги безразборно отгоре. И виждам сутрин на разсънване, конете се прибират горе в махалата. Сами се прибират някои. На автопилот. Някой отива да се ги прибират, но виждал съм коне много често. Така сутринка стана някъде към 6 часа. Виждам ги по 2 коня, така се прибират нагоре. Това е Котел. Така, последно, наистина в заключение. Стана близо 19 часа. Плочите бяха празни. Това са единствените цветя, положени от Стефан Шиваров, Божанка Шиварова и от Христо Щилянов. Няма да дойдат от градската организация, до сега, от бюрото. Срам! Аз съм виждал точно в градец, издявано с камък на един възлов завой, пишеше срам и позор за фашистският агресор. Попадал ли си на този надпис? Мога да, да ти... Да. Там долу, дето направя голямата чета. Точно. Тя е присъдна, но... Срам и позор и за Котел, ще кажа. И за нашите социалисти, които не уважиха... За другарите. И паметта на тия хора.